Добър вечер! Отново сме заедно в предаването за новите филмови заглавия на Българската национална телевизия БНТ представя. Тази вечер ще ви покажем един документален филм, който не може да не предизвика сериозни теми за размисъл. Черна легенда на сценариста Георги Мишев и режисьора Дочо Буджаков представлява нов поглед към един от най-тъжните епизоди в историята ни – предателството на Васил Левски, повдигайки въпроса дали наистина поп Кръстю е виновникът за това деяние. Какви са основанията за подобно твърдение и дали те се приемат от историческата наука, ще можете да се уверите сами. Залавянето и екзекуцията на Васил Левски нанася изключително тежък удар върху българското национално освободително движение. Мрачната слава на този исторически епизод се допълва и от разпространеното становище, че залавянето на Апостола е плод на предателство от страна на неговия сънародник и близък съратник в революционната организация поп Кръстю. Въпреки че приема предателството на поп Кръстю като най-вероятната причина за арестуването на Левски, в науката съществуват още няколко версии за събитието. Документалният филм «Черна легенда» на Георги Мишев и Дочо Буджаков отново отваря тази страница от миналото, защитавайки спорната теза, че обвиненията срещу поп Кръстю са напълно неоснователни. Филмът първо не е исторически филм. Това трябва да изясним. Ние не сме историци, ние подхождаме така със средствата на художествената публицистика, за да повдигнем един проблем. На 14 август, навръх големия християнски празник Успение Богородично, при несполучлив опит за обиро от чорбаджи Денчо Халача от Ловеч, самият Левски в състояние на неизбежна самоотбрана е принуден да убие слугата на чорбаджията. Предизвикането на такива противоречиви реакции е обяснимо, защото става дума за събития и личности, които са емблематични за нашата национална история. Особено когато става дума за Левски, за апостола на българската свобода. А пък спорът има ли предателство и ако има предателство, кой предаде Левски, не е от вчера. Този спор се води вече почти 130 години. Началото на спора дали има предателство срещу Васил Левски и от кого е извършено то, естествено започва от науката, в която често се защитават различни теории за едно и също събитие – историята. Аз никога не чета историята на победителите. Аз чета историята на победените. Защото в тях е истината. Ако държиме ние непрекъснато да говорим за историята на победителите, нямаше да имаме нито написана една страница от истинската история. За мен лично гилдията на професионалните историци няма да води спорове помежду си, защото ние сме наясно с документи и знаем какво могат да ни дадат тези документи. По-скоро може да се предизвика отново обществен дебат, доколко е уместно такъв филм да се поставя или пък до какво ще ни доведе поредното разчопляне на темата около последните дни на апостола. Николай Генчев, може да се каже, който е написал най-добрия портрет, исторически портрет на Левски. И той не се спира подробно на предателството, така да го наричаме условно, но заявява, че няма никакво доказателство за вина на поп Кръстю. Аз добре познавам творчеството на професор Николай Генчев, дори се блазни от мисълта да твърдя, че съм бил негов ученик. Той никъде не твърди, че поп Кръстю е невинен. Дори в последната си така монографична работа върху Левски, второто издание на неговата великолепна книга за Васил Левски, където той има една страхотна глава за канонизирането на Левски, уместно или не, той там отново се докосва до въпроса за предателството има или няма и като сериозен историк, като истински историк, той поднася различните версии. И оставя въпроса без отговор. Защото е наясно, че с днешното състояние на документи, с които ние боравим, не можем категорично да кажем има предателство и евентуалният предател еди кой си. Заклевам се в Евангелието, в честа и в отечеството си. Заклевам се в Евангелието, в честа и отечеството си. Пред Бога и пред честното събрание на съзаклятието. Пред Бога и пред честното събрание на съзаклятието. Че от всичко, което ми се яви,
че от всичко, което ми се яви, няма да кажа и да открия никому нищо. няма да кажа и да открия никому нищо. До смърт и до гроб. В процеса на работата се убедих абсолютно, че поп Кръстю е една набедена личност. Значи създаването на този филм, движението по стъпките на Васил Орлевски по местата, това е доста вълнуващо нещо. Последните дни от свободата му. Значи там се сблъскахме и с физическите, виждаш, абсолютно нереални, несъществуващи факти, които са тиражирани през годините. Създателите на филма «Черна легенда» защитават тезата, че името на поп Кръстю не е замесено в предателството срещу апостола. Една тема, която не може да не предизвика спорни оценки. Народът трябва да знае истинските си водачи, истинските си будители. Поп Кръстю е един истински будител, възрожденец. Той е човек с ренесансов дух. Има няколко сериозни аргумента, които по някакъв начин ни дават основание да твърдим, че поп Кръстю наистина е извършил известно сътрудничество на властите. Пак ще повторя, това не означава, че той е предал Левски, но че има съмнение, че той е сътрудничал на властите. Няма никакво писмено доказателство, че е предател. Няма в нито едно писмо на Левски, не се споменава нещо против поп Кръстю. Напротив, той е бил първият му приятел. И не случайно Левски основава комитет именно в Ловеч, защото той разчита на него. Името на поп Кръстю е излязло наяве като член на комитетската организация и той по никакъв начин не е санкциониран от властите. Това остава необяснимо. Факта, че след арестуването на поп Кръстю няма нито един провал в града. Града е пълен с тайни къщи на апостола, с много негови хора, с негови съмишленици, помагачи и така нататък. И нито един не е арестуван. Но все пак поп Кръстю е бил член на Ловешкия централен комитет. И след като излиза наяве в хода на процеса на следствието, че Ловешкият централен комитет е ръководил цялата нелегална мрежа, която подготвя въстания в България, едва ли властите биха си позволили да оставят на свобода поп Кръстю? Двамата са се разбрали да се измъкнат от града по различни пътища. Ще се съберат час по-късно на 6 км от Ловеч, на пътя за Севлиево, при Пази мост. И точно тук ги очаква едно нежелано премеждие. Аз мисля, че това е един модерен начин на разказване. Така като гледам сега съвременното документално кино, как поднася нещата. За да представят колкото се може по-ясно своята позиция, авторите на филма са се спряли на една съвременна форма в документалистиката, която и у нас започва да набира все повече привърженици – инсценизацията. Тук е заслугата на режисьора Дочо Боджаков и аз мисля, че той се справи много добре с тази страна. На поднасяне на едни факти, които иначе малко трудно могат да се асимилират, ако човек излиза, примерно ако излезат само двама души и спорят с тезите си, това може да се издържи 5-10 минути. А тук филма мисля, че се гледа цял час и то с интерес. Младото поколение, като че ли е улеснено от този подход за възприемане на посланията на сценаристите и на авторите. Ако се вгледаме в продукцията на такива известни световни предавания, телевизионни, History, Civilization, Discovery и така нататък, ще видим, че този подход умело се използва, за да се илюстрира по-добре едно или друго събитие. Напоследък особено
филмите на истории и на реалитет. Това са за мен основата на голямото кино, което подава неща, които са по-силни даже от игрални филми, които са направени върху темата. За днешната настройка на зрителя, това мисля, че улеснява до голяма степен, защото избягва се скучния начин на поднасяне на фактите. Защо 120 години една лъжа всъщност съществува, пуска дълбоки корени, предава се от поколение на поколение и е вече страшно трудно така да се отслаби нейната сила, а дори да се обърне нейната посока. Това е много труден проблем винаги да застанеш срещу една легенда, срещу един мит. Всъщност, сред най-важните въпроси, които документалният филм «Черна легенда» повдига, е защо в продължение на повече от столетие поколения българи продължават да не знаят цялата истина за залавянето на Васил Левски. Значи филмът е адресиран към всякакво поколение. Всички поколения. Всеки сам трябва да си направи своята сметка. Своя размисъл. Аз се опасявам, че младите хора, без разбира се да ги подценявам, без да ги виня, младите хора като че не са чак толкова заинтересовани за това има ли предателство, няма ли предателство, ако има кой го е извършил. Тъжно е, но наблюдавам и ученици, и студенти, на които преподавам, едно дистанциране от подобни спорове. Тяхната реакция обикновено пак ли започвате да спорите за също? Къде е гроба на Левски и кой го предаде? Правим се така наразсени, не ни се връща много към тия неща, не ни се говори много за нравственост, за възпитание, за морал, защото все още егоизма е най-главният ни враг. Ние правим измислени истории. Ние искаме да внушиме на едно поколение, джазирано поколение, отведнъж искаме да го направим като Левски. Не може да стане така. Защото ние не сме му създали морални структури, ние не сме го възпитали в собствената си къща, първо, за да може да има той някаква етика и някакъв морал. Аз си мисля, че всичко тръгва от безхаберието на днешните български политици, които като че ли оставят на обществото само да регулира решаването на такива спорове. Неочаквано през 1974 година при реставрациите на Вароша от един зид се посипват монети. Това са те. 1364 златни турски лири. Емисия 1867 година. Време е да се разделим, но само до следващия понеделник с поредния филм на рубриката ни БНТ представя. А сега нека тръгнем в търсене на истината за предателството на Васил Левски с документалния филм «Черна легенда». Приятно гледане!